Точно заради това, дали да сметнем, че въпросът реално може да се зададе по два начина. Истинската тема на въпроса е следната. Дали ние до 2043 година няма да изпълняваме условията, за да не може да влезем в тази фаза? Или след това е, искате ли тогава да задължиме Министерски съвет да преговаря с Европейската комисия и с всичките държави членки, че няма да приемем еврото до 2043 година? Но ясно трябва да си кажем, Народното събрание не е по никакъв начин компетентният орган, който ще преговаря с Европейската комисия. И точно поради тази причина, за мен тук, за съжаление, не се подхвана темата, че може би въпроса, който е така зададен, изобщо не е от компетентността на Народното събрание, каквито са изискванията на член 9 алинея 1. И по този начин този въпрос, според мен, е изцяло недопустим. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Стоев. Последното изказване на господин Костадинов. Няма други желаещи за изказване. Господин Лорер. Господин Лорер, ще бъде след вас. Господин Костадинов поиска да се изкаже последен. Този дебат, който се състоя тук, всъщност наистина беше за провеждането на самия референдум, а не за това дали трябва да има референдум. Защото не чухме нито един аргумент, който да обясни защо не трябва да има референдум. Разбира се, имаше много общи приказки, голословни обвинения, твърдения, не подкрепени от факти. Ние зададохме и на Правната комисия въпроса, който сега ще зададем, и тук няколко пъти го задаваме, аз ще го задам за пореден път. С какво точно въпросът на референдума нарушава някой международен договор и кой точно член от този международен договор? Защото говорим за договора за членство на Европейския съюз, до тук добре, получихме половината отговор. Кой точно член обаче от договора за членство на България в Европейския съюз? Кой точно член от договора за създаването на Европейския съюз в Маастрихт? Защото ако отворите договора за членство на България в Европейския съюз, там вътре никъде не е записано и дума за еврото. Там има препратка под линия, която препраща към договора от Маастрихт. А в договора от Маастрихт много ясно е записано какви точно са условията, при които се влиза и как точно се влиза. Тук беше обяснено всичко това. Между другото, дори преждеговорившия го обясни. Много коректно, за което благодаря на господин Стоев. Защото той каза какъв е механизма. Но разбира се, че те като дявола Евангелието изабравя една много важна подробност, която тук всички противници на това да бъде уважен вота на 604 000 български граждани пропускат. И тази подробност е, че никъде няма дата. И точно поради тази причина няма и отлагане. Няма отлагане, защото не можеш да отложиш нещо, което не е предвидено като дата. Как можеш да отложиш срок, който не съществува във времето? И това го казахме още миналата година, когато започнахме първите парламентарни консултации. Тук е момента да кажа, че ние тогава, защото преди малко в една от репликите казах, че миналата година изборите бяха на 14 ноември. Всъщност бяха на 2 октомври. Октомври, ноември. До началото на декември ние правихме консултации с всяка една от парламентарните групи. С някои разговаряхме и те ни отговориха не. С други не разговаряхме, което само по себе си пак е отказ. Просто отказаха разговор. Но всички бяха категорични, че няма да подкрепят идеята да има референдум. Затова тръгнахме по тази дълга и сложна процедура. И в крайна сметка стигнахме до ситуацията, която беше още тогава в самото начало. Те ни казаха, нямате право да питате българския народ. Ние казваме напротив, обясняваме защо имаме правото. Настъпва мълчание, след това има едно врътване. Защото аз ще ви кажа каква е истината тук. Има български политически организации, три в този парламент, Възраждане, БСП, Има такъв народ, които ще подкрепят волята на българския избирател на 604 000 души. Но има и такива като ППДБ, ГЕРБ и ДПС, които няма да го направят. Което означава, че има в залата хора, които ще се съобразят с чужда воля. Не с волята на българския народ, не с волята на българския избирател. Ето защо в този момент, тук, този дебат, макар и не на място, е много полезен и много важен. Защото се видя за пореден път кой защитава българските национални интереси. Или по-скоро даже тук не говорим и за български национален интерес вече. Защото беше ясно казано от тези формации, които подкрепят провеждането на референдума, че те ще гласуват с не. И това е тяхно право. И никой не може да каже нищо за това. Защото аз наистина не мога да разбера какъв е проблема в крайна сметка да бъде свикан такъв референдум, след като тук има убеждението, че той ще бъде спечелен. Свикайте го и го спечелете. И ние не можем да кажем нищо тогава.
нищо не можем да кажем. Колкото и да не ни харесва, защото в крайна сметка глас народен, глас Божи. И да не забравяме следното нещо. Има и възможност да се пита Конституционния съд. Беше казано не знам колко точно десетки, да не кажа няколко стотин пъти от тази трибуна. Защо никой не иска да пита Конституционния съд? Защо вместо това се изземва функцията на Конституционния съд? Тук идват народни представители и казват, аз имам вътрешното убеждение. Хубаво, а на какви точно правни аргументи и факти се позовава това вътрешно убеждение? Защото някой от тях може да има вътрешното убеждение, че може и да лети, ама не съм го видял да скача от 8 етаж. Благодаря. Благодаря ви, господин Костадинов. Реплика? Имате думата за реплика, господин Николов. Господин Костадинов, вие добре казахте, че никой на практика не ни казва кой е члена, който нарушаваме. И се опитват да ни вменят, че България от тук нататък няма какви решения да взима, и аз затова ще си направя труда да ви прочета всъщност кой е члена. В член 140 от Договор за функциониране на Европейския съюз, в параграф 3 пише следното. Ако се реши съгласно процедурата, предвидена в параграф 2, т.е. вече да не сме държава с дерогация, да се прекрати дерогацията, съветът с единодушие на държавите членки, чиято парична единица е еврото, и заинтересованата страна членка, по предложение на комисията и след консултации с Европейската централна банка, неотменимо курса и така нататък, взимат решение. Ние трябва да сме в единодушие с останалите страни членки и с европейските институции. Тоест, ние ще бъдем страна. От там насетне това означава, че България ще трябва да вземе решение. И едно такова споразумение трябва да мине през Народното събрание за ратификация. Това е момента, в който ние тук ще трябва да вземем решение. Тоест, ние още не сме ратифицирали това последно решение на България дали да стане част от еврозоната. Има ли друга реплика към изказването на господин Костадинов? Не виждам. За дуплика имате думата. Господин Николов, разбира се, че това е така. Разбира се, че процесът не е приключил. Тук няколко пъти имаше хора, които обясняваха от тази трибуна как всъщност ние трябва да направим, не знам си кога си референдум и така нататък. Даже в правна комисия някои от тях си позволиха да ни дават съвети защо не сме направили преди влизането на България в Европейския съюз. Ами то тогава нямаше закон за референдумите, ама кой да чете? Те повечето от тези, които критикуват, те са като червените хунвейбини, господин Николов. Те цитират без да четат. Но по-важното е друго. Примери за това, че нямаме задължение кога да влезем в еврозоната, са на лице много. Ние дадохме примера с Швеция и това е факт. Дадохме примера и с другите държави, които са част от Вишеградската четворка. Това също е факт. Но даваме примера и с Румъния, която взе решение абсолютно едностранно, даже без да пита собствения си народ. Правителството взе решение, че от 2000 ще отложи влизането на държавата си в еврозоната до 2029 година. Това беше казано няколко пъти тук. Как така Румъния не нарушава договора, ние нарушаваме? Разбира се, някой може да каже и беше намекнато, че тук има по-голям договор, по-различен. Всъщност той е просто по-голям, не е по-различен. Има, разбира се, изключения, които са договорени по отношение на земеделски квоти, продукции и разни други неща, включително и риболовната квота в Черно море, но няма никаква разлика между договора, който е подписан между България и Европейския съюз, и Румъния и Европейския съюз в частта за еврозоната. Защото и техният, и нашият препращат с бележка към линия. С бележка под линия точно към договора от Маастрихт. Което означава, че след като Румъния може да отложи, можем и ние. Макар че, пак повтарям, терминът отлагане не е коректен. Защото ние не отлагаме нещо, което няма как да бъде отложено. По-скоро Румъния решава кога да влезе в еврозоната. И ние сега същото нещо правим. Разбира се, тук беше казано няколко пъти за това, че има страх. И този страх наистина е много сериозен. Страх обаче от българския народ. Аз не мога да разбера как така хем тук някои хора са сигурни, че спечелят референдум, а хем не иска да има референдум. Залата смърди на страх. Страх от българския народ. И който казва пък, че примерно закон, референдумът бил незаконосъобразен, ами да пита Конституционния съд. Точно поради тази причина законодателят е взел това решение и дава тази възможност. Защото е предвидил, че ще се появи някой, който ще го е страх от неговия собствен народ. Нека да пита Конституционния съд тогава. Само че никой не иска да пита Конституционния съд от тези, които твърдят, че е незаконен. Ние, когато сме имали такива съмнения, от тази трибуна сме заявявали, ще сезираме съда. И сме го сезирали. И сме получавали отговорите. Независимо дали са положителни или отрицателни, ние ги приемаме, защото Конституционния съд няма как да бъде коментиран. Но това, което мен повече ме притеснява, е с което ще завърша, е, че
В крайна сметка тук говорим не просто за отмяна на един референдум. Тук говорим за гавра с 600 000 българи. Тук говорим за забрана на демокрацията. Тук говорим за нещо, което беше за първи път маркирано преди близо 20 години от тогавашния председател на Народното събрание, точно преди 20 години, мисля, че беше 2003-та, когато тогавашният председател на Народното събрание Огнян Герджиков каза: ние няма да свикаме референдум, защото знаем какъв ще бъде резултата. Сега, българските управляващи в момента, защото това е коалицията, която няма да пусне референдума, незаконно ще наруши закона днес и ще се изгаври с 600 000 души, ще наруши закона, ще го кажа още веднъж, изпитва страх от българския народ. Това е истината. И това, което мен най-много ме притеснява, и с това ще свърша, е, че утре тези хора, изпитвайки страх от резултатите от едни следващи избори, могат да забранят и изборите. Защото те ще кажат: народът е прост, той не разбира. На нас не ни харесват тези резултати, които виждаме в социологическите агенции. И най-вероятно ще кажат, че трябва да се забранят изборите. Така че в момента виждаме нещо, което можем да се окачествим само единствено като пълзящ фашизъм и налагане на тоталитарна диктатура. Не виждам повече желаещи за изказвания. Господин Лорер, вие сте последният. Имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, искам да започна с израз на уважение към 470 000 българи, които са подписали този референдум. 470 000 българи, подведени от организаторите на тази инициатива, както разбрахме от днешния дебат. Подведени за това, че това е референдум за българският лев. За голямо мое съжаление, както господин Цонев обясни детайлно, българският лев не съществува реално като свободна и независима монетарна единица, защото ние сме във валутен борд и нашата фискална политика вече не е независима. Този борд гарантира стабилността на страната, но да лъжим хората, че референдума е за българския лев, е подигравка с тяхната интелигентност и спомени от историята. Второ, вие подвеждате тези 470 000 души, че това е референдум срещу еврото. Това не е референдум само срещу еврото. Еврото е неделима част от договорите за присъединяване на България и вие знаете, че ние не можем да ги подлагаме на съмнение. Това, което всъщност вие не казвате на тези 470 000 души и ги манипулирате, е, че това е референдум срещу бъдещето на България в Европа. Това е същността на този референдум. Това е референдум срещу европейският път на България и вие трябва да го кажете ясно от тази трибуна на всички онези, които подведохте. Така че извинете се 470 000 пъти. Не виждам реплики, не виждам и други изказвания. Закривам дискусията. И чакаме господин Желязков също да се присъедини.
Така, да поясня за всички. Гласуваме предложението на Възраждане, на организаторите на референдума, което е неподкрепено от комисия. Тоест, който гласува за, ще гласува за провеждане на референдума. Който гласува против, ще бъде против провеждане на референдума. Режим на гласуване, моля. Моля, обявете резултатът от гласуването. Гласували 213 народни представители, за 68, против 99, въздържали се 46. Предложението не е прието. Прегласуване. Моля, обявете резултатът от гласуването. Гласували 212 народни представители, за 68, 98 против, 46 въздържали се. Предложението не е прието. Различен вот. Могат да изразят обаче само народните представители, които не са се изказвали. Господин Петров, първи е вашият вот. Заповядайте. Господин Петров, имаше реплика, нямаше изказване. Благодаря, госпожо председател. Бих искал да се обърна към българските граждани. Днес гласувах за пряката демокрация. Днес гласувах за възможността за допитване до народа от името на всички тези български граждани, които 3 месеца събирахме подписка за идеята за провеждането на този референдум. Днес гласувах за своите убеждения, че аз съм изпратен тук от българските граждани и от българския народ, за да защитавам правото му да се произнесе по най-важните въпроси от държавното управление. Днес гласувах за спазването на буквата на закона и разпоредбите на Конституцията на Република България. Днес гласувах за борбата срещу заглушаването гласа на народа от така наречените демократични и евроатлантически елити. И тъй като съм се клел от тази трибуна, пред тази Конституция, във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа, то отново на тази трибуна, под българския герб и под българския флаг, държейки отново тази конституция, искам да заявя на българските граждани своята непримиримост, да се боря за това и да им осигуря възможност те да гласуват за запазването на българския лев. Да живее България! Втори различен вот. Господин Чорбанов, имате думата. Благодаря ви, госпожо председател. Чорбанов е правил. Чорбанов, извинявайте. Моля ви, чувствител съм малко на тези много процеси. Се извинявам. Да. Уважаеми дами и господа народни представители, правителствената коалиция е ясна. Ясна е също така, че тя
изключително силно се страхува от провеждането на каквито и да е референдуми, в които да се чува мнението на гражданите, които са ги изпратили тук. Ясно е, че има въпроси, които не се харесват на много от хората, намиращи се в тази зала. За нас от принципно значение да бъдат допуснати референдумите, които пряко ще могат да означават директен въпрос към гражданите по изключително важни за нацията въпроси. Именно за това ние ще продължиме както да инициираме референдуми и така и да поддържаме желанието за тяхното гласуване. Благодаря. И така, трети различен вот. Господин Василев, имате думата. Благодаря, госпожо председателстваш. Уважаеми колеги от Възраждане, обръщам се към вас, тъй като вие сте в основата на това, което се случва днес. Аз съм привърженик на Европейския съюз и НАТО и не съм за напускане на тези две организации. Напротив, аз съм за гордо членуване и отстояване на българските национални интереси в тях. Аз съм за приемане на еврото, когато България е готова за това, и считам, че плюсовете за България от включването в еврозоната са много повече от минусите. Но аз не приемам начина, по който демократична България, продължава промяната, ГЕРБ няма да ги споменавам, по тоталитарен начин отхвърлят възможността на Народното събрание, което в тези условия действа в така наречената обвързана компетентност и няма право да преценява нищо, защото въпроса, който сте задали, според мен напълно отговаря на законите и конституцията и трябваше да бъде разгледан. Считам, че българският народ не може да бъде пренебрегван, да бъде обиждан, че не разбира от такива експертни теми, свързани с членуването ни в Европейския съюз, свързани с еврото. Считам, че той трябва да бъде питан, защото той носи отговорността за всички тук. Не съм съгласен и с това, което каза колегата Георги Георгиев, че след като са гласували за продължаване промяната Демократична България и ГЕРБ, те автоматично са се съгласили с това, че еврото трябва да бъде задължително прието. Защото голяма част от хората, които се подписаха под вашия референдум, са техни избиратели. Те никога повече няма да гласуват за тях, защото не им дават възможност да участват в прекия избор на държавата. Искам да ви кажа, че през последните 10 години Демократична България, освен че приватизира дясното, както господин Цонев обича да казва, освен че не направиха никаква съдебна реформа или съдебната им реформа в момента се състои в това да изпират ГЕРБ, освен че сега сме превърнали Народното събрание в Конституционен съд по преценка дали този въпрос е противоконституционен, преди 20 дни превърнаха Народното събрание в трибунал, особена юрисдикция, която ще преценява дали са налице достатъчно данни и законен повод за образуване на досъдебни производства. Сега те изпаднаха в невиждан срам от страх какво ще каже българския народ. Във вашия въпрос аз съм сигурен, че българския народ все пак ще избере да влезе еврото в България. Но техният страх е водеща сила, защото нямат електорална подкрепа, колеги. И считам, че днес маските паднаха. Всеки български народен представител трябва да защитава това, в което вярва, но по начин, който е легитимен и отговаря на закона. А не превратно да упражняват властта си. В момента напуснаха цялото Демократична България залата, защото дори не иска да чуят мотивите на такива като мен, които са за еврото, но са против начина тоталитарния, по който се опитва да заглушат българския народ и той ще ги накаже. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Василев. Имате думата, господин Желязков. Времето ми стече. Уважаеми колеги, предлагам 15 минути прекъсване и председателски съвет при мене. Благодаря ви.